Дами и господа, ще ви представя един човек, който уважавам и ценя. Той е с розова фланелка и розови очила, но днес ще говори и пламенно, но и смирено. Тити Папазов, който утре става на 50 и се върна отново в любимия Левски за спорта и държавата. Интервю на Петър Бакърджиев. Безпълно най-щастливия момент в моя живот е раждането на децата. Или появата на Желко в студиото на BTV. Нали? Това са съдби. Но шампионската титула изстрада на много и той е трипъл е нещо голямо. В моята душа и в моето съзнание. Розовия период обаче свърши. След 50 после друго. Аз съм много голям нарцис, че славя, но съм и човек, който стои на земята. Има ли по-лесно това да вземеш отбора 9 и да направиш 8? И дай 5. Ето, дойде треньора и развиха се. Не, Пепи, адски животински мода звучи. Аз идвам и се връщам, защото тук ми е сърцето, тук ми е живот. Това е голата истина. Искам да се събуждам не в 10 и половина, както се събуждам сега в 5. И какво правя? От 5 знам кои хора са станали към 6 часа или говоря с тези, които са отвъд океана, като е тяхно 9-10. При мен има някакви неща, които не могат да се обяснат. Аз се връщам, защото не бях щастлив. Аз следвам, че съм добър психолог. Не мога да кажа колко добър треньор съм, защото мога да кажа, че съм успешен треньор. Треньорите трудно могат да правим квалификация кой е добър и кой не е добър. По простата причина, че зависи от маймунките. И колкото по-бързо разбереш като треньор, че не ти си важен, а са важни играчите. А ти си важен да създадеш авторитет, да успееш да накажеш тези хора да имат респект от тебе. Това е твоята работа. Да успееш да ги направиш тези отделни маймунки един отбор, да направиш химия, да бъдат значими. Те са главните герои. И това е доказано, когато държавата имаше политика и спорта беше лицето на една стратегия, на един строй. Добър ли, недобър, няма да коментирам. В борбата на двата строя България беше един от флагманите на социализма, доказателство за силата на този строй. Аз не искам да се вържа един строй, който явно не е съвършен, който озря некой да е Горбачов, озря, че той трябва да бъде отживял своето време. Но искам да се върне дисциплината, която имаше в народа ни. Искам да се върне добротата, която имаше между хората за равенството, макар и на ниско ниво. И да се върне отношението на управляващите към българския спорт. Министерството на здравеопазването са с 3 милиарда. 2 милиарда е образованието. Някакви 110 милиона е културата и 70 милиона спорт. Това е опадъка на една нация. Аз не съм се огледал в парите на българския спорт и на българското образование. Има две професии, които трябва да се прекланяме при тях. Тази, която дава здраве на хората, на лекаря, и тази на учител, която дава знание, която формира индивида след неговите първи 7 години от дома. Но като се знам как се краде, казвам официално от вашата широка медия и вашата популярна телевизия, и колко хора са облагодетелствани от огромните бюджети на Министерството на образованието, на Министерството на здравеопазването, от здравната каса, от печалбата на милионната, стотици милионната печалба на компаниите, които се занимават с фармацевтика, от огромните печалби, които се калкулират от това, какви средства се изразходват за ремонтиране на училища и колко потъват в джобовете на изключително коректни предприемачи. И в същото време нямаме 1% от тези 50 милиона, искам само да. Не на мен да се дадат, да се дадат на българския спорт, а аз смятам, че в българския спорт има хора, които знаят как да ги управляват. 50 милиона, с които може да въведем ред. Защото в България, в тази година на демокрация, България демокрацията не е демокрация, тя е свободия. Клюката в България продава клюката, в България продава интригата, в България продава злобата. В най-тиражирен вестник ще се отбележи това, което е сбъркал човек. Или ако някой постигне нещо. Ето давам пример с едно момче, което трябва да се гордееме с него. Казва се Александър Везенков. Той е в драфта. Да, ама 57-ми. Те по мен да не го разбират какво значи. Да, ама 57-ми. Григорий Димитров, да, ама той всяка вечер чукал. Или тая била Шарапова, мислил за Шарапова, мислил. Ами, абе хора, абе огледайте се, бе. Абе гордейте се, бе. България знаят заради Григорий Димитров.
айде да се уважаваме, стига да бъдем лоши и язвителни. Защото едно цвете, ако го поливаш, то цъфти. Ако го мачкаш, то се свива. Ние не можем да бъдем добри един към друг. Аз знам едно. Не знам колко съм добър треньор. И не знам колко съм популярен. Но знам едно, че съм научен от моите родители да бъда благодарен и да бъда отговорен. Ако ти си отговорен и има семейство, може да контролираш нагона си и да контролираш егото си. Ако ти си научен на благодарност, може цялата държава да предаде някой и ти няма да го предадеш. За да се харесваш на власт имаш.